Батко, фърсбот ли е това? Фърсбот ли е това, батко? Какво каза? О, въфът са! Ще дойдеш ли ме удариш? Ще дойдеш ли ме удариш, батко? Да ти пробвам малко фейса. How is your face, работата? How's your face, а? Well played, man. Пъзгай, какво става, човек? Са праги петимата си на главата. Уей, уаа! Аааа, ма някак ги изкърти, човек! Този Crystal Maiden, Crystal Maiden и Commanded. Да, ма ясно с бъка баса. Ах, бе, а! Точно теб фанах, батко! Е, бати с щастливата случайност. Когато жена, когато я видях, разбрах, тя е точно. Точно за мен, но неприятно слиха ми започнаха по този ден. Ден излизахме, ден или два. Но по принцип аз не помня да правя такива чебъдни неща. Обикаляхме от кафе на кафе, от Луки на Хавай. И се мислихме, че това е наше чивън рай. Отидахме един път в дената квартира. А мисълта за секс не ме оставаше на мира. Помолих да налее малко скоч, защото... Бягай! Да, животното! Оу, oh, yeah! Everybody на Макари!